Давай. Няма да го презаписвам, да бъде само. Значи аз ползвам така в парфюм. Вече. Да, аз си го подарих. Преди една минута Няма да. Пък вижте сега какъв парфюм ползвам аз. Много по-странно го показвам. Да. На биосекси. Сериозно така? Да, биосекси. Къде го пишеш това? Той е биосекси. Не пише секси, ама така. Да, парфюма ми е секси. Не виждаш, но яко ми реши, мога да свърши. Искате ли сега ще ви послуша да кажа? Сега ще ми се пръсни да видите. Не, сега ще пръсна. Завижда се ли бе? Сигурно мерси е хубаво, нали? Да, мерси. И аз така мисля. Да. Много е хубав. Да, точно така е миризмата. Наистина, прави сте. Добре, хайде, чао. Забавно. Ами какво? Добре, Добре. Искам чипс. Искам чипс. Шао. Бъба.